вече идваме няколко пъти за риба, но този път промяната е в това, че се намирам в лодката на един от най-известните риболовци. Не само в по българското Черноморие, ами и по вътрешните водеми. Много ми е драго да ви представя господин Краси Върхара. Ето го, може да го видите. Това е наистина човек, който имам удоволствието да познавам от много-много отдавна. Но отдавна не сме били с него заедно в неговата лодка. Един от последните пъти си спомням, че натрупа изключителен рейтинг с един риболов на белини. Я му снимай тук трюмчето. Трюмчето му снимай, трюмчето. Трюмчето му снимай тук. Трюмчето. И тогава имаше така... Бехме напълнили трюмчето и сега сме дошли да напълним трюмчето, само че с черноморски лефери. Да. Тогава трюмчето не го бяхме напълнили, си бяхме хванали точно в нормата. Точно 6 риби. Да, да, точно така. Обаче, нали, те хората като не фащат толкова много риби и си мислят, че това е вече прекалено. Прекалено. Точно. А това си е напълно в нормата. Както и да. Дошли сме тук, край Созопол, намираме се на рифа на Аркутино. Всъщност, трябва да кажа, че сме тук от вчера. Вчера така, като опознавателен ден, докато се ориентираме, какво става, що става, в крайна сметка успяхме да направим риболов. И то се оказа, че никак не беше лош този риболов, който направихме. Хванахме близо 30 на риби. Е, за такива леферчета сме дошли с Бай Краско. Хатай! С Бай Краси и рибаря. Рибаря! На неговото тъкъмче, на неговия нокът. Ето. Това е за от лявата страна тъкъмче. Иначе отясно ги оплита. Да не го фърдиш обратно. Ай, трюмчето веднага. В трюмчето каза. В трюмчето. На фона на всичко това, което се случи вчера, се оказа, че повече риби има от нас само една варненска лодка. Голяма с момчета, които, нали, със сигурност мога да кажа, че са много, много добри риболовци също. Повечето от останалите лодки или са с по една-две риби, или с по-малко. Така, сега целта ми днес ще бъде да проследиме риболова, който Краси прави. Да видиме защо той много често хваща доста повече риби от останалите. Това е въпрос, който съм сигурен, че ще предизвика интерес в много от вас. Сега влачиме в момента на ловиме на тролинг, като използваме дълбоки воблери. Дълбоки воблери имам предвид ето като този. Това е рапала, която слиза на 12 метра по принцип, но ако се пуска на 30-40 метра от лодката, ако се пусне на повече, както се лови и с тънки влакна, почва да гази и повече. Сега и преди съм ви го показвал, всъщност работата основно върши ето нокът. Нокът му казва, това всъщност е една малка примамка с... чакай, че аз... Няма, докато си... Докато обяснявам на драйте зрители. То се е фанала риб. Я да видим сега. Че и е на ноката гаранция. Ау, не! Гледай до къде съм наврял. Аз тук съм тук в облях. Не, не! Точно така вече видях и ми съм на моята. Бро! Ето това е, драги зрители! Ето това е! Е, за това ви говоря.
Надявам се днеска да стане един добър риболов на лефери и да хванеме повечко. Ето от тея кученца. Като това, което налапа моето нокътче. Абе, късат си устите и заради това така се откачат. Сега ще го пусна в трюмчето. Ако не възразявате. Не възразявам. Те не смятам да ги пускаме въобще. Това е задължително. Сега ставаше въпрос за 12 метрови воблери, обаче понеже на Краси воблера му изключително добре работи, аз сложих един 9 метров воблер, само че със същия цвят като неговия. Стига издава тайни! Стига издава тайни, ме какво да направя, бе? Добре, това, виж, че е черно на екрана, нищо не се лечи, бе, то срещу вята, срещу това слънцето, бе. Пусна ли бе? Пусна ли? Да, да. Пускай 50 метра. Така, започваме... Започваме да отпускаме, като в случая ще пуснем на 50 метра. При това положение на Краси воблера върви по-дълбочко, някъде на около, може би 14 метра, а моя върви на около 10 метра. Моя е 9 метров. Гази на 9 метра, а на Краси гази 2-3 метра повече. И така, почваме риболова, лека по лека. Ще ви покажа колкото и да не му се иска на Краси някои тънкости, защото точно това го отличава от другите, че се ориентира правилно в ситуацията бързо. И когато трябва се настоява на едно място, когато трябва се мести и сменя цялата хава. Краска на колко пускаме сега, брат? 50, нали толкова го фана? Нали те ти казах, на 50 бяха преди ти го фана на 50. Примерно там 55 или колко, защото той конец съм бил преди не и целя. Да, той и такъм има, там са плюс-минус 5-6 метра. Метра. Няма да ги опим. Сега, независимо дали ни си иска или не, риболова е доста тегъв. Мислихме си, че днеска ще бъде по-добре, че вчера ще е по-слаб риболов, обаче се оказва обратното. Практически само голямата варненска лодка има 3 риби и всичко останало е, драги зрители, имаме доста познати в водата. Не хващат нищо. Сега явно си има моменти, в които тънкостите, които Краси е натрупал покрай състезанията, дават резултат. Понякога точната скорост, изработката на целия тъкъм и презентацията да минеш точно през определено място, по определен начин, така че да предизвикаш атаката на рибата, е съвкупност от много фактори, които рядко се нареждат в една линия. Ясно е, че когато навлезнат пасажи с много лефери, с много чернокопи и така нататък, риболова става лесен, тогава почва всеки да хваща, кой повече, кой по-малко, но в тези моменти, в които има редки риби, се виждат стойностните неща, тогава вече има значение всичко. Както се убедих и аз вчера, Краси извади този воблер, в началото той тръгна с него, после завъртяхме системата, оказа се на моята въдица и където този воблер беше във водата, там бяха рибите. Сега, понеже и тази сутрин се получава нещо подобно, ударите бяха основно там. Аз нямах такъв воблер толкова дълбок, сложих същия цвят воблер, но малко по-плитък и резултата не закъсня го удари една риба. Сега ситуацията е такава, че не се знае какво ще стане. Тези риби са пасажни, могат да придойдат много риби във всеки един момент, могат и да изчезнат и до края на деня нищо да не се случи. Сега виждам, че започнаха да се групират навътре лодки, което значи, че са започнали там да ловят чернокоп или сафрит. Продължаваме така, правиме
тигели на външния ръб на рифа, тук където на времето имаше един стар мидарник, имаше една зарезана шамандура, която вече и нея няма. Обаче мястото си се знае така на шамандурата. Така че то няма шамандура, обаче мястото си е на шамандурата. Това е стрела. Това е бърза и яростни. Това е най-добрата лодка. Сега дойдохме тук по-близо до брега. Викаме си с Краси дали да не вземем да пробваме за чернокопи. И те явно са тук. И вчера тук на тези места хванахме някоя друга риба. Ще ви да се откъм чето и сега ще сложа дълбокия копач. Ето го пак с едно нокче. На 60 метра ли пускаш? На 70 май, Игорь, е на зеленото. Спирам, защото тук е дълбоко. Е на зеленото спрям. Те имах и горе риб. Те са къси тигелите. Тук да. Тези двете знаменца, виждаш ли ги? Mm-hmm. На тези ги ловях. Ето на дълбокия воблер. Веднага се случиха нещата. Глобал на дръжка няма. Отварям ситуацията от него да захода. Не бе, чакам да ги извадиш. Изтървали ги? Да. Трябва да сложа тройчица отзад. Бъди малка тройка. Тая брат не проща. Е сега тос пак беше и то го взех на такос го взех. На въртенето. Да, откач. Краси е тунинго, но качето с една тройчица и сега след малко се наложи аз да го направя. Ама сега няма време на следващия тигел. Его и бай Краси, стария аркутински вълк и той е тук. Его зад мене точно минава. Това е най-добрия рибар тук в района. Със сигурност. Всички красимировци са тук и рибари. До един. Айде, аз съм готов. Ако си готов да спирам. Давай, това. Правда ли? Давай, ле, ударя, че му да го търпите. Разбрали? Продължаваме. А, не. И той на ноката. Чернокопчето, как е нагълтало нокачето. Виж го тоз как ги се чия, виж го, тоз се е страшен, ама. Да. Разпъваме те само да видя какво ще стане. Защото съм на края, и ще разпъна на 50 метра, брат, само. Да пробвам да видя.
Не ми дават да фърлям. Представете ли си, ако фърля, какво става? Почивка. Само да видя и тук да го изкарам, защото и тук спирам. Само и тук искам да видите, какво ще стане. Не, колко много риби, това не ми дава да метам. Да. Бях притеснил, че ще минаме празно. Нямаме празно минаване, тук ни е нок. Пак е на нок. Пак на нокта е на тройка. Обаче как съм го зашил, ако искаш да се го извадиш, ти можеш. И горе и долу. То си е, твойто си е лефер, направо леферунги. Не е тени. Ей, чакай, ей, то го сложи. Хайде, нали да ти си отворям. Какво чакай? Не, не. Пуснахме го във водата. Не така, не. Не лъжа никой, пуснахме го във водата. Айде врата. Върти. Краси, ама и тук се получава същата работа, като с леферите, брат. Едни ловят, други гледат. Не знам защо става така. Особено до спадската схема, като я гледам, е големия кораб минава. До вечера май ще се тагваш от доспад. Къде ги удите? Ами тук на подпорната стена, тук се случва всичко. Подпорна стена с 46 стаи. Луксозни. Леферите, така като гледам, предимно ние ги хващахме тия риби, явно защото са прецизните къмите. Виждат се рибите на сонара, но са много бърливи и явно това има голямо значение. Сега ще ги оставим за малко и отиваме да проверим дали на леферските места нещо не се е случило. И така, а там зад гърба ми се събират лодките, където миналата седмица са хващали на кастинг, на повърхностни примамки и доста риби. Вчера нямаше такъв риболов. Да се надяваме днес след обяда да се появи. Разбира се, когато се лови от ръка, на кастинг е най-големия кеф. Нали бе, мама? Да! Да! Време за крайния резултат. Да видим празно ли е трюмчето на Краси или не е празно. Виж какви чернокопи. Какви чернокопи ли? Еми ето. Чернокоп, ма е едър. Чернокопи. Виж, 30 кусур санта чернокопи. Е, има и байлефери, ма. Мариш? Не, не ги боля. Само ги префърлям по-щицу. А, пак лефери. Я само да ми пусна. Къде бър? Аз тук си имам второ трупче. Имаме я там много паднали риби. Да, но не са трупчето и не е по-мене. Да, но... Я, тъща, какво става, бе? Какво става в тъча, бе? Ще падне, не е трупче там, дай малко на другата страна. Остава тук, бе.
изените риби, те са от миналата година. Да, бе, виж, че са такива. Те са от миналата година. Каже ли? Големи сме, големи. Най-големите. Така, браво на нас. Най-големият е Красо Рибаря.